Добре, нека си представим нещо. Нещо, което доскоро звучеше като научна фантастика. Европа със собствена ядрена бомба. Една наистина радикална идея, която обаче днес разтърсва основите на глобалната сигурност. Хайде да видим защо. Всичко започна, когато водещи европейски политици хвърлиха тази бомба. В преносния смисъл, разбира се. Германският опозиционен лидер Фридрих Мерц и френският президент Емануел Макрон повдигнаха идеята за общо европейско ядрено възпиране и, както може да се очаква, отпришиха един доста бурен дебат. И тук естествено изниква големият въпрос. Наистина ли Европа е на път да се превърне в нова, независима ядрена сила? За да си отговорим обаче, първо трябва да разберем каква е ситуацията в момента. За да разберем защо този разговор се случва точно сега, трябва да погледнем към нещо, което десетилетия наред беше стълб на европейската сигурност. А именно фактът, че Европа отдавна живее под защитата на така нареченият американски ядрен чадър. Този чадър всъщност се крепи на една политика на НАТО, известна като ядрено споделяне. Какво означава това на практика? Ами, много просто. Няколко европейски държави, като Германия, Италия и Нидерландия, са домакини на американски атомни бомби на своя територия. Добре, но как работи този чадър в действителност? Процесът, меко казано, е сложен. Първо трябва да има ядрена заплаха. После трябва да се постигне политически консенсус в НАТО, да се активират военни планове. Но след всички тези стъпки идва най-важното – ключовият момент. Окончателното решение за използване на тези оръжия е единствено и само в ръцете на президента на Съединените щати. И ето го и фундаменталният проблем. Тази система създава пълна зависимост. На фона на съмненията дали САЩ ще останат все така ангажирани с европейската сигурност, лидерите в Европа си задават един много тревожен въпрос. Ами ако в критичния момент Вашингтон просто реши да не действа? А историята, както винаги, ни дава доста ясен урок, защо това има такова огромно значение. Събитията след Втората световна война показват, че когато притежаваш собствен ядрен арсенал, правилата на геополитическата игра се променят. И то из основи. И така, ако зависимостта от САЩ е проблемът, тогава какво е решението? Отговорът може би се крие в Париж, което ни води до така наречената френска алтернатива. За разлика от абсолютно всички останали в Европейския съюз, Франция контролира изцяло своята ядрена сила. Говорим за всичко, от бойните глави до системите за доставка. И най-важното – окончателното решение за употреба се взема от френския президент. И така, как би изглеждал този нов модел? Ами, идеята, подкрепяна от фигури като Фридрих Мерц, е да се смени зависимостта от американските оръжия с защита от френския арсенал. По същество, това е опит центърът на вземане на решения да се премести от Вашингтон в Европа и така да се създаде един наистина европейски отбранителен щит. Да, но пътят към една общоевропейска ядрена сила е, меко казано, осеян с огромни политически, правни и, разбира се, технологични пречки. Реалността е изключително сложна, както виждаме и тук. Само и единствено Франция има напълно независим ядрен арсенал. Да, Обединеното кралство е ядрена сила, но разчита на американски ракети, а страни като Германия са изцяло зависими. Те просто приютяват американски оръжия, без да имат абсолютно никакъв контрол над тях. А препятствията са, направо монументални. Кой ще натисне червения бутон? Как това се връзва с международните договори за неразпространение на ядрени оръжия? Да не говорим за астрономическите разходи и, честно казано, политическата невъзможност да накараш всички членки на ЕС да се съгласят по такъв въпрос. Добре, но нека за момент си представим, че всички тези препятствия някак си бъдат преодолени. Последиците от това биха променили света. Ако това се случи, Европа вече няма да е просто партньор в съюз, воден от САЩ. Тя ще се превърне в самостоятелна суперсила, способна сама да защитава интересите си. Отношенията с Вашингтон ще се променят от зависимост към равностойно партньорство. Звучи страхотно, нали? Не толкова бързо. Според анализа, на който се базираме, отговорът на въпроса реалистично ли е по-скоро не. Защо? Защото нито САЩ, нито Русия, нито Китай имат интерес да виждат толкова силна и независима Европа на световната сцена.
В крайна сметка, изводът е, че тези грандиозни идеи са по-скоро политически театър, отколкото реален план за действие. По-вероятното бъдеще изглежда не една обединена, а една по-фрагментирана Европа на няколко скорости. И така, докъде стигнахме? Може би най-важното не е дали Европа ще има своя бомба, а самият факт, че този разговор изобщо се води. Това само по себе си е знак за тектонична промяна в мисленето и ни оставя с един финален, ключов въпрос. Дали този дебат е първа стъпка към един необходим щит за една нова ера или е просто опасна стъпка към една по-разделена и по-опасна Европа?